Днес на обед Босилеград се здоби с сигнал на 064 мрежата, фиксната телефонија и интернет. Заради едноседмичната аварија, банката и поштата не можаха да вршат исплаштане на пари, банкоматот не бе във функција, заради което хората не успяха да се изтеглят заплатите, а беше под въпрос исплаштането на пенсиите. Заради повече дневното прекъсване на врските, остро реагираха и предприемачите, както и обикновените хора, които с роднини и близки във вътрешността на страната се свързваха само чрез тези, които са имали картички на 063 мрежата. Жителите на село Плоча с електроенергия от вчера са снабдени чрез агрегат, казаха от штаба за бедствие на община Босилеград. Също в това село общинският булдожер успял да почисти пътя от сняг, чиято дебелина надвишавала 1 метър. На агрегат са приключени и потребителите от любацките махали Явор, Лавра, Селище, Дебели Рит и Рамна Артина. Там има много счупени бандери, за които работещи от спортското дружество Младост и дирекцията копаят дупки, за да подигнат нови стълбове. Електричеството след 13 дни е възстановено в дукатската махала Коничка река, а днес екипите на електроразпределителното са на терен в южната част на общината, за да и там се възстанови електрозахранването. Припомняме, че в тази част на общината без ток вече една седмица са селата Рикачево, Бистър, Назарица, Долно Тламино, Ярешник и Доганица, както и горните махали на село Бресница. Всички 8 предоставени от Общинския щаб за извънредно положение сушилни са разделени за ползване на семейства, които са поискали помощ за саниране на последствията от лошото време, засягнало община Босилеград. Каза тази сутрин секретарят на тукашната организация на Червен кръст Руска Божилова. Тя уточни, че сушилните в момента са раздадени за временна употреба в семейства от Лалош, Магурка и Райчиловци и занапред те ще бъдат занасени там, където има нужда по позиви на граждани. Божилова допълни, че от републиканския Червен кръст е потърсена помощ, в резултат на което през миналата седмица нашата община бе посетена от членове на националния технически екип на Червения кръст на Сърбия, които заедно с представители на Общинския щаб за бедствено положение са посетили няколко пострадали семейства. Изплащането на земеделските военни пенсии за месец януари започна днес, съобщиха от ПИО фонда на Сърбия. Поради техническите препятствия в съобщенията и ползването на интернет, днес няма да могат да се изплащат принадлежностите на гишетата в пощата, а изплащането за пенсионерите, които получават пенсиите на домашен адрес, ще протича нормално, казаха от пощата в Босилеград. От вкупно 208 165 земеделски пенсионери, според статистическите данни на фонда за миналия месец, приблизително 163 000 души са получаващите на най-ниската земеделска стойност на пенсия до размера от 10 000 311 динара, заради което това е категорията с най-ниски принадлежности. Средната месечна стойност на военните пенсии е 45 805 динара за общо 42 667 души военни пенсионери в Сърбия и това е най-малката група пенсионери в ПИО фонда. В нашата община утре облачно с превалявания от дъжд, ще духа слаб вятър от север-северо-запад. Температурите ще се движат в интервал между -27 градуса. В събота отново ще бъде дъждовно, в неделя през деня ще бъде предимно слънчево с краткотрайни превалявания от дъжд. В понеделник и вторник валежите ще преминат в сняг, а температурите ще се движат между -11 до -4 градуса.